Добър вечер! С отрицателни температури в почти цялата страна ще посрещнем 8 декември. От минус 7 до минус 2 градуса ще бъдат те в ранното утро. През деня температурите ще са в повечето места между 1 и 6 градуса. Ще бъде облачно, ще се появи и усили вятърът от изток и югоизток. При вечер на места в Западна България ще завали дъжд, а по високите полета и сняг. Сняг ще завали и в северозападните райони, но през нощта срещу неделя. Тогава от северозапад отново ще започне да нахлува студен въздух. До сутринта в неделя валежите ще обхванат по-голямата част от страната. На север от Стара планина и по високите полета ще вали сняг, а на юг дъжд. Най-интензивни и обилни ще са валежите през нощта срещу неделя. И в планините утре ще бъде облачно, а по високите части и мъгливо. След обяд в масивите от югозападна България ще завали сняг. Ще духа много силен, на повечето места и бурен вятър. С него от юг и югозапад за кратко ще се пренася по-топъл въздух. На 1200 метра температурата ще е 2-3 градуса, а на 2000 метра около минус 3. В неделя валежите ще продължат на изток, като с застудяването дъждът ще преминава в сняг. В Дунавската равнина ще духа от умерен до силен северозападен вятър. В понеделник дневните температури в много райони ще са около и малко под нулата. Сутринта отново ще вали сняг. Във вторник дневните температури слабо ще се повишат, но при вечер в западните райони отново ще превали сняг. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!